събера писарите от всички канцеларии да пишат бюлетини. Ще ги накарам цяла нощ да пишат. Нашите бюлетини ще ги свиваме във вид на муски. Ючки шили. Тъй, ючки шили. Трябва да пипнем някои от техните бюлетини. Да им видим каква е хартишката и как ги сгъват. Ще накараме нашите писари да напишат 1000-2000 бюлетини на тяхната хартишка, ама с наши имена. И голям дявол си, Майганьов, как си изучил тия пущени на пръстите? Хубава работа! Че защо ми е името Галя Балкански, ако никому ми е творен за навяде? Ти, господине мой, значи, кажи ми когото щеш да те избера за депутат, ще го избера. Едно магари ми тури за кандидат. И магарито ще избера. Само ми даваш 1000-2000 лева. И околийския. А то не е кой знае каква голяма работа. Пък аз, братко мой, да ти повикам униемите синковци от коли лъже. Да извикам аз 40-50 души прангали. Да ги положа аз по 4-5 кръчми, краищата. Да им туря по една ока вино на главата и да им извикам Абагалам! Да живее България!